Здравейте, аз съм Продъбе и искам да ви съобщя, че в 18.2.30 ще стримвам във Facebook. Линк може да намерите в описанието. Ще стримвам с Теодор Gaming HD и ще правя клип с него. Защото до сега няма клип с него, защото не можем да снимаме. И ще снимам ще гледате Pro Evolution, както миналия клип, който още не е качен или е качен, не знам. Върнах се преди 5 минути от изшипано даско и всичко ми е с главата нагоре. Надолу не знам и ще снимам с It's Monster BG и който друг се включи, разбира се. Благодаря ви, това беше от мен и до скоро.